Тази продукция е финансирана от Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури чрез Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури. Процедурата е насочена към предприятия в сектора на аквакултурите, работещи и нови, които търсят устойчив бизнес. Цели се приспособимост и устойчивост на бизнеса и намаляване на въглеродния отпечатък на производството. Подпомагат се инвестиции в изграждане, модернизация на стопанствата. Дава се възможност за разширяване с допълнителни дейности, маркетинг, проследяване на продуктите от фермата до потребителя. Процедурата разполага с общ бюджет от 20 милиона лева. Кандидатстването се извършва онлайн чрез информационната система за управление и наблюдение на средствата от европейските фондове ИСУН на eumist2020.government.bg. Пълният пакет документи за кандидатстване е публикуван на eofunds.bg. За повече информация посетете сайта. Тази продукция е финансирана от Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури чрез Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури.